Този Стефан Попов. Ще го смачкам. Здравейте, скъпи дами и господа, уважаеми зрители, вие пред малките екрани, радиослушатели, БНБ, БНТ, BTV и Нова. Колко се радвам, когато предстоят епизоди с приятели. Малко съм болнав, нещо ме събори, така че ще ми извините те първа, ако ми се струва малко ленив и мързелив. Няма да лъдиш! Много ми е хубаво, когато снимам с приятели, защото първо, че знам всичко за тях. Няма по-хубав спомен от това. Това е... Че имам голи мъже покрай теб, какво? Не, велико, велико просто. Не е нужно да се готвя с седмици, с дни. Ти току-що обясни целия ми живот. Знам даже и тайните им, които ще ги издам нарочно да ги прецакам. Дай да станем гаджета първо, така да и така плати... съм джендър. Да, така ли? А няма да чакам автобиография да се напиша един ден, че да мога да им кажа с кой спал, па кой преебал. Отвратително е. Това е нещо, което ме вкара в страхотни психологически проблеми. Изключително интересен епизод. Предстои, останете до края, защото ще видите едно момче. Можем наистина да станем първо гадженца. Главата разболея, приятели. Махни се от тук, че... Един див. Има материали от... На 10 години, даже може и по-малък. Брато, ти много се променил! И към добро. Имаме изключителни кадри, архиви. Всичко се надига и викам, по-добре да закъсня, отколкото да се изповръщам в ефир. Ще видите едно момче, преминал от самодеец, може би. От киното, от театъра. Играл е в големи филми. Има един, който е изключително много як филм. Ще стигнем до YouTube, където ти ми даде хляба в ръцете. Имаме с него емблематични видеа, 12 на попа. Днеска ще бъдем в Tinder, където аз ще бъда жена. Е, брато, къде ме върна? Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя много мой добър приятел. Актьор, театрал, ютубър, политик. Социолог, социопат. Антрополог. Антрополог. Какво значи антрополог, да не се изложи? Нищо. Остави го така, като една енигма. Да. А какво е енигма? Врато. Това епизод ще е много сложен, защото няма да разбера. За мен е чест. Ура, точка. Аз социолог. Не, аз много му се радвам на момчето. Просто така искам все пак здравето да е на първо място. Няма, аз съм Горбачов, Тодор Живков. Да, ще се целунем, да. След една седмица. Как си, брато? Отлично. Благодаря ти за поканата. Най-сетне дойде и моя момент да блесна в твоята поредица. Малко така ме позабави, нали, след около 250 епизода се сети и за мен, но пък в крайна сметка по-добре късно, отколкото никога. Искам да кажа, че ти доста се разви. Отлична е работа. Ти си моя любимец. Фана и телевизиите, беше в Survivor. Много се гордея с тебе, сине. Много се гордея, защото знам къде беше. И къде стигна? Нека да сме реалисти, сега това не съм стигнал почти никъде. Не сме се виждали, само да кажа и на уважаемите наши зрители, че не сме се виждали. Година значи, е нещо сигурно. Ами аз дете имам, не знам дали знаеш. Подочух. Дочули? Да. Значи преди детето... Знам бе, моля ти се. Година и половина поне. Аз съм ти и честитил за рожбата. Каза. Това са много хубави неща. Ти си на следващото ниво. Аз още съм на ниво търсене на господица. Още? Няма ли ме, брато? Текът кастинги продължават, ама то не е нещо лесно. Повярвай ми. Аз имам ли характеристиките на един тато според теб? Еми, като си оправиш апартамента... Братко, и понеже трябва да... Много материал имаме. Тук имаме 20 години буквално материал. 20 години! Ти бая си се разровил, имам чувство. Искам да ти кажа, че аз доста намерих, също така понеже те я познавам, доста неща знам. Също и да кажем, и ти ми помогна малко, чисто да ме насочиш за някои неща, защото някои неща ги знам, че ги има, но не мога ги намеря. Убивай ги сега. Ти имаш Wikipedia. Да. Ти писа Wikipedia. Кой? Сам? Кой? Не си платил, не си наел човек, който да ти напише. Не, написах си я сам. Не случайно получих го. Сега, ако влезеш в статията ми в Wikipedia, още сега ще видиш, че има едно поле, в което се казва, че статията може да съдържа излишни суперлативи. Истината е, че няма такива суперлативи, аз просто съм си го написал така, както е. Що всички ти разявали? На 10 годишна възраст, цитирам Wikipedia, постъпва в детско-юношеска театрална школа Златното килче, където прекарва 8 години.
там се занимава с литература, музика, история и изкуство. Това умишлено ли беше с кюлчето или? Защото е ключе. А, да. Ами то... Извинявай. Е, добре го оформи. Добре го. Не, ключе. Хареса ме. Откъде тръгна? Забуди зрителя. Бам! Накрая кюлче. Извинявай. Разкажи ми за тия пориви като малък. Може ли да си пернато, а може би малко пернато мата и си отчуди? Веднага! Едва ли ще очудя някого, като кажа, че аз бях поредното срамежливо дете на около 10 годишна възраст и майка ми тогава ме записа в театрална школа, малко да се поочупя, малко да стане човек от мен и да не се стъписвам само при, нали, простичка комуникация. Много добре си спомням как първите ми излизания на сцена, или аз съм бил просто образно казано хращче, винаги съм пламвал целия, нали, целия съм ставал супер червен. А вие сте много добре, много добре, много добре, много добре, много добре, много добре, да си пернато, а може би малко пернато. Това е върховната червенушкова сватба. Едно представление, бях главна роля, врабеца Гого играх. Това също много ме е формирало и някакси ми е посочило пътя. Представяш ли се да излизаш тогава като малък? Или не го усещаш те като винаги, задължение? Винаги има момент на емоция. Ти без тази емоция си за никъде. Всички актьори го казват, това е така. Ако изгубиш огънчето, значи ти въобще не си за тази работа и това въобще не е твоето място и твоята посока. Но притеснение да се стъписаш, еми няма как да стане. Не може. То тогава просто няма да се получи. Нищо няма да се получи. Аз крила ще събера и ще скоча от това дърво високо. Мечтал ли си като малък да станеш актьор или след като записаха вече? Да, разбира се. Абсолютно. Много добре си спомням кога мега много пожелах да стана актьор. Беше 2007. Излязох на една сцена и казах 4 стихчета. 3 стихчета от Иван Вазов, казва се Рози Балкански. От финските карпи до снежната Етна, от царствена Волга до сена приветна, скитах се, дивих се на хубости странски, но за Вази въздишах о Рози Балкански и така нататък. Добре, да, как ги помните тия неща? Чакай, това съм го казал над 100 пъти по някакви изяви. Творбите на гений, на туртитански, шемети за поглед, за ум и за чувства. След тази уникална реакция, която събудих в публиката, то беше ли пляскане, не знам си какво, те хората най-вероятно просто са били снисходителни, да не може така 10 годишно да се разреве там и да се притесни. Аз викам, мале, колко е яка тази емоция. Той ще го правя. Да. И от тук насетне ще преследвам това. Горета приплувах, планини превалях, менях кръгозори, гледки великански. Отвратително, брат. Отвратително. Хубаво, хубаво. Поне ръцете малко така, да. Трагедия. Here, students receive perfect bilingular and my computer. Май си харесва това, момиче. Затова е така. Не. Тук просто съм представил гимназията на някаква изява за нещо извън страната. Беше... Here, students receive... Аз забрах си текста! Тук сме заснели някакъв видеоклип за гимназията и затова аз очевидно имам някакви кадри, в които правя лапсуси. А какво беше това? Що просто съм много голям. Само да ти кажа, че пред теб в момента седи Мистер Тин Варна 2010-та. Тая титла е само моя. Стигай, човек. Давай, човек. Станах Мистер Тин тогава. Ма с това? 10-ти клас с това. Имитация на Лейди Гага, което в случая е Лейди Гого. Да, купих си... значи една съученичка ми услужи с рокля. Купих си едни токчета, едва намерих 40 и някой номер от някаква втора употреба до гарата във Варна. Купих си една перука и съответно стана магията. Това беше формирането на настоящия джендър. Да, да. Реално заради тебе има джендър. То там тръгна всичко. Да. Това са евроатлантически западни ценности 2010 година. Аз тогава още съм ги пропагандирал и тогава още Америка ми е плащала. С
сега срамуваш се от те? Гордея се, братле. Гордея се, ми става супер миличко за, за тези мои юношески напани. Тук играя Фреди Меркюри и трябва да ти кажа, бая се вкарах, бая въртя газарата. Гледай, гледай, гледай. И знаеш ли какво? Много добре помня при това излизане, че нямам абсолютно нищо намислено като мизансцен. Всичкото беше на вдъхновение. Това, което правя с задника накрая, виждаш ли? Да, да. Това е импровизация. Това е много яко по принцип от малък да знаеш какво искаш. В смисъл, със сигурност си бил, как да кажа, бил си може би щастлив, доста по-щастлив от повечето хора, защото се знае. Много е важно човек да има посока, наистина. Да, да. Ако даже зрителите ти се чувстват затруднени в това да знаят на къде да тръгнат, да си дадат време, да си дадат спокойствие, някои хора пък намират посоката си на 40 годишна възраст. Това не трябва да ги отчаява. Просто когато един човек има посока в живота, целият му път се насища със смисъл. То е едно приключение. Ти всичко трябва да го изпиташ. Всички тези емоции, за които ти говориш, и ако не ги усетиш вътре в себе си, ти ще стоиш кухо. Ти още от малък си знаеш, че ще учиш надпис или не? Седми клас го реших. Демек, искаш да ми кажеш, че ти 4 години са готил за надпис. Ми така си беше, да, абсолютно. Бях си го абсолютно фиксирал като идея. Просто нямаше как да мръдна от това нещо. Гледайки актьорите, и българските актьори, и по принцип световните такива, имат едно, как да ти кажа, едно огънче. Бе. Можеш да ги различиш по улицата, че върви актьор. Можеш да видиш един цвят в него, една особена осанка, едно особено стъпване. Това много ме впечатляваше. И ходих на постановки и във Варна, и в София в последствие. И свикам, аз искам съм като тези хора. Искам по някакъв начин да мога да се отлича. И наистина изкуството създава точно една такава възможност в в теб да добиеш едно естествено амплуа и по този начин ти да се различиш от масата, защото ти знаеш, че в момента има тотална криза на индивидуалността. Всички, дори и млади хора, започват да следват едни такива модели, само защото те са там, а не защото им идва отвътре. Обаче ти... Било то поведенчески модели, било то чисто и просто как изглеждаш, как се носиш в пространството. Човек, това е много яко да го каза. Ти току-що обясни целия ми живот. Реално погледнато, като си в малък град, се влиял. Ако ти си различен в малкия град, ти си отхвърлен от другите. Абсолютно. Идвам в София и изведнъж няма го това, ако си различен още по-хубаво. Обаче сега социалните мрежи станаха един малък град. Ако си различен, може да те отхвърлят, могат да обиждат, могат да псуват. Ако има изразиш собствено мнение, което е различно от масата, или по-голямата част също. Това е много яко, детка. Брато, ти много се променил. И към добро, имаш и осанка, така. На мен малко ми е неудобно. Ай, сега. Даже малко ме кара да съм простак, но не мога, просто не мога. Бъди простак, бе, бъди, бе, момче. Не мога, той аз ще изпростея в един момент, зависи какво ми пуснеш. Добре, значи ти кандидатстваш надпис, те приемат предполагам веднага. В смисъл, от не първи път, да, от първи път ме приеха. Представяш ли се, когато ти знаеш, примерно, че от 7 клас искаш надпис, със сигурност е минало през главата и си кажеш, ами ако не ме приемат. Ами има естествено такъв момент на притеснение, но винаги имаш бек вариант, план Б. В случая това беше да вляза в надпис с кукли. Ами е добре, ако влезем в една паралелна вселена и не бяха те приели в надпис въобще. Не ставаш. Какво ще да правиш? Щях да отида в Любен Гройс. Когато бях в надпис, заедно така с немалко колеги, ма не искам в никакъв случай само да говоря за студентите актьори. Всички студенти масово, нали, употребяват някакви вещества. Та тогава започнах се прекачвам към марихуаната като средство да избягам, нали, настоящите си проблеми. И ако мога да отправя съвет на твоята аудитория, това е най-лошото нещо, което човек може да направи. Тоест, ако имаш някакви много сериозни проблеми, първия
начин за справяне с тях е да потърсиш помощ от психолог, да кажем. Нещо, което направих година по-късно. Но не е начинът с алкохол, не е начинът с наркотици, имайки преди, че и марихуаната развива психози, развива изключителни така психологически проблеми, ако, разбира се, имаш склонност към тях. Аз явно тогава съм имал. Съответно, голяма част от подрастващите биха разбрали, че не е супер голяма газария ти да пушиш марихуана. Наистина, когато имате проблем, не се насочвайте към тези неща. Не дейте. Алкохолизма също не е подценяване. Нали, тук ако в видеа консумираме нещо или някъде, то може да е и образ. Ти сладко само. Ние сме на Джеми Джем, най-сладките и готини нещица по домашна рецепта. Браво е. Имам изненада за теб след малко. Супер. Да си ходим или да танцуваме? Да, че ти почваш надвис. И бам, още в първи курс, брато, първия филм, в който участва Българска рапсодия. Трейлър от 2014, даже играят и Рачков, Кристиан от Молец днешни наши дни. И филма участва и за Оскар в тая година, като чуждестранен филм. Това е жестоко, брат. Не, яко е. Жестоко. Съгласен съм. Вчера пипах циците. Безспорно беше една изключително качествена продукция и всички го дължим на режисьора Иван Ничев и неговия прочит на събитията от Втората световна война в България. Моята лична оценка не е много висока за това, което съм показал в този филм, по проста причина, че още бях незрял. Човече, ние имахме като шведска маса на всеки обяд. И моля ти се, аз съм тогава студент, нали, няма какво тук да парадирам с някаква бедност, но да, първа година студент, всеки се стиска. Да. И аз виждам, ти казвам, едни маси на всяка обедна почивка и ми извияе, аз съм ялкът разпран. А чудовищата дебнат от всяка сяка. Ти огряваш всеки тъмен ъгъл. А колко пари си взел за това нещо? Или те дават ли въобще? Като за един студент беше доста вау. Толкова вау, че после две лета си позволих да не работя. Аз продължавам с моята разследваща журналистика. А как отиде в БНТ репортера? Точно заради Българска рапсодия бяхме гостували при Жоро Любенов и примерно една-две години по-късно пиша на един от редакторите му: абе, тук сега търся някаква изява, не знам си който, и искаш ли да почнеш репортер при нас? Ние сме точно на входа тук и сега започва нещо лудо приключение. Не знам дали може да се намери този репортаж. Има любопитен момент преди около 4 или 5 вече години, при който буквално 15 секунди преди да имам ефир, жива връзка от един фестивал, повръщах. Беше скандално. Не знам, нещо се бях... Ама ти заставаш така, готови ли сме? Колко? 30 секунди? Повръщаш? Нещо такова. Нещо такова. Не мога ти кажа, мисля, че бях ял нещо и ти казвам, те ми говорят тук в слушалката. Две минути, нали? Минута и половина до ефир. Аз всичко се надига и викам, по-добре да закъсня, отколкото да се изповръщам в ефир. В смисъл, това щеше да е най-големия край на моята и без това колеблива кариера да направя така в ефир. Вече сме от ръка. Това остана само на края, така ли? Последното препятствие или как да го нарека? Нищо ама, бях ял. За от храна не е от притеснение нещо да. Не, бе, какво притеснение? То притеснението идва от храната, да, не от нещо друго. Но винаги ти си ускорява пулса. Ако не ти си ускорява пулса, бич, къде си тръгнал? Да, смисъл. Сега ускорили ти са като дойде да снимаш пример? Не, защото ние сме Авери с теб и тук го гледам по-скоро като комуникация с Авер. Да го спрем тогава. Няма смисъл. То просто като няма. Защото няма ли трептение, тръпка на. Не, бе, тръпка ми е, защото ме връщаш в някакви неща, които аз абсолютно съм забравил, че това ми се е случило. Ще говорим за генералната репетиция преди утрешния конкурс Мистър София. Това е интересно. Жоро, не се очудвай на индийската минусия. Това са част от облеклата, които ще представят кандидатите за Мистър София. Абсолютно е било много вълнуващо да отидеш да снимаш Мистър София, брат. Брат, не мога, това ми е един от най-хубавите спомени от студентството. Няма по-хубав спомен от това. Това е... Че имам голи мъже покрай теб, какво? Не, велико, велико просто. Yes. Авторът, който така поетично описва. Трябва да добави. Че, сам загуб... Ти участваш в сериал. Мисля, че тук играеш образа на Кристиан, ако не се лъжа, така се казваше. В Ние, нашите и вашите. Това ти е втория път
такъв по-голям формат? Ми, или да, след филма това ми е по-голямата изява. Абе, чрез се. Тишина, моля. Не искат и не обещават те. Много ме е яд, че сериалът не се продължи. Стана само един сезон от него. И то пак големи актьори играят. Пак големи актьори. И тук не се харесвам, трябва да ти кажа. Ма не съм ли чувствам малко по-уверен вече? То вече съм, да, значително по-добре. Вас двамата наистина ще ви изгоня. Има нещо, което много се смях, като го видях. Покажи, аз може да забравя. Защото освен, че той, на него му е платено да вкараш още 2010-та транссексуалността, но всъщност тайната е, че той е платен да говори против Русия и руската култура. Червен площад без дюнери. Всъщност той е таен агент от 2016-та. Имаме доказателство, че заедно с това момче до него, на име е Галин, те са руски КГБ агенти. Я винаги съм знал, що си агент на Велика Русия. Това е всъщност 2016 година, годината, в която отидохме на театрален фестивал и имах възможност да видя какво представлява великия руски народ отблизо. И ти хареса много. Ми, не, то реално погледнато, в никакъв случай не искам да слагам някакви обидни епитети нито за народа, нито за отделните индивиди. Просто видях благосъстоянието на тези хора. Да, и да. Го видях супер ясно, влизайки в метрото на Москва, столицата. Ми, човек, тия хора изглеждаха зверски опърпани. Просто ти като се върнеш после в София, си викаш, аз съм в цивилизация. Това беше моето усещане в посещението ми в този град. Независимо, че градът е наистина фамозно красив или поне в центъра. Аз съм много емоционално свързан с летата ми в Ибиса, понеже първото от тях стартира веднага след надфис. Аз отидох с страхотна депресия и се потопих в място с партита, с млади хора, с красиви жени, с приятели и имах наистина лятото на живота си. Един дубъл. Ибиса. А как отиде точно там? Как се случи? Посредством Фейсбук обява. Между другото, с компанията сме още приятели. Нали си, толкова ни обедини това, което виждаш на тези кадри, че то не може да се опише, човек. Наистина, там си в рая. Просто си в рая. По бачката. Сезон на работа, парти промоутър. Ходиш и зарибяваш на плажа. А кое е ти най-голямото впечатление от там? В смисъл, като партита, като хора, на какво си бил свидетел? Знаеш ли, много подходящ въпрос за моята нагласа, въобще за българската реалност. Там отиваш в едно място, в което няма значение какъв си. Няма значение дали си азиатец, черен, дали си чукча, дали си ескимос. Всички хора са яки с всички. Навсякъде има селени, няма какво да се лъжим, нали, и лоши хора, но процентът там е изключително нисък. И това е супер показателно, защото тази енергия и това нещо някак си до такава степен ме зареди, че аз да не понасям българската реалност по нощните клубове. Каква е тя? Едни хора, които са тъжни, които не се забавляват и които мразят останалите. И искат да доминират над тях. Как? Посредством бой. По-скъпа емблема. И бой. Или бой. Да, или кой повече ще изпие. Той е период точно тогава, когато завършваш. Как се справи с Ибиза, където си ахуико, но същевременно мечтите ти някак си... Ами няма работа, бе, човек. Няма работа. Веднага след първото ми лято в Ибиса задействах нещата да ми се случи нещо в живота и отидох на щат в Благоевградския театър. Да. Там съм го казвал и неведнъж. Заплатата ми беше 390 лева нето. Толкова получавах в сметката си. Само го вметвам, че съм видял 2200. Трудът ме прави още по-нещастен и не искам да работя. А искал ли си да се откажеш? В един момент си кажеш, добре, що станах актьор? Що не станах, не знам, ако щеш режисьор или нещо друго, или що пък станах точно за това? Нито и на режисьорите не им е лесно. Въпросът е, че изкуството у нас не се цени, то си личи. Личи си по това
как ние общуваме един с друг. Защото когато в живота на един човек присъства изкуство, той става по-смирен, по-осъзнат, по-благ, може да погледне навътре в себе си. Защо се казва, че изкуството е храна за душата? Защото то е такова. И когато ние не даваме достатъчно средства, поголовната чалгализация, ще го кажа за втори път, но то нямам нищо против самата музика, но това е едно такова явление на опростачване, на принизяване на вкусовите рецептори на нацията, и всичкото това води именно от малкото средства за култура. А пък шефа, страшен е шефа, дай му, не го мъчи. Имаш една песен в този период, ти участваш шефът и шефката. Айде, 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 бате, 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 шеф. Но чакай, това нещо е излязло в... Отново ли, понеже тя се беше скрила песента, ама явно се е върнали. Те се е скрили само, защото си седи от 2019. Окей, да. Това съм го правил единствено и само, за да свържа двата края. Честно ви казвам. Точно когато съм снимал това видео, да, аз съм бил на тази заплата от 390 лева в Благоевградския театър. И идва възможност да направя половината от тези пари за един ден. И как няма да отидеш? Как няма да отидеш, като съм отказал в този момент от живота си, да отида да стана, да кажем, сервитьор, да зарежа мечтите си и само да така преследвам своето финансово благополучие. Дай му, дай му, не го мъчи. Ау! Ау! Звер! Ау! Звер! Не ти ли става кричката на караха да правиш това кадър? Не, брат, не, става ми толкова миличко ми става. Убивай ги, убивай ги сега. Напивал ли си на чалга? Харесва ли ти самата чалга песен? Примерно има много големи хитове. Има, бе, брат, ле, ма аз в Spotify си имам чалга песен. Ма няма нищо лошо. Въпросът е посланията на чалгата. Да можеш да си построиш съзнанието така, че да не ти се получат като твоите водещи ценности в живота. Това е големият проблем. Няма нищо лошо иначе нито в изпълнителите, нито в ритъма. Нищо. Ей, ти. Да, точно ти. Ти, бе, човече. Теб гледам. Тази простотия е изгледана 44 000 пъти, не мога. Слабите хора избират бързата и лесна опция, пред това да чакат за по-голяма награда. Те не разбират. Не разбират, че лесната опция сега винаги води до по-труден живот. Ами виждам някакъв наивитет тук в главния герой. Нещо се пъне, искал е нещо да каже, да покаже, но си се кефя. Кефя се, че това ми се е случило. Сам съм си го направил и някакси съм си попил по пътя. Севлиевското бижу сред семейната терапия. Най-якото ти видео в твой YouTube канал до днес. Алпер Чочев. Здравейте, аз съм Алпер Чочев и тук съм с големия ютубър на... Брат, аз всичко заснех тук, що... Най-якото. Брат, леш, прекрасни сме. В смисъл, тук сме ревали. Големи сме бебата и долата. Сможеш ли да щупих хлядарката? Ей, затова не правя партията, момче. Какво да правя? Ще купиш ново, какво? Помня, да, още си я ползвам. Още си я ползвам. Щупената ледарка. Да, бе, брат. Бяха ми любимите формички за лед. Това са материални неща, брат. Те вървят с хладилника, бе, момче. Добре, ще купя един хладилник. Много яка идея ти хрумна тогава. Много сме сладки, бе, човече. Да. Какви сме млади, не мога. Много смешно беше. Тогава дойде Лав 12 на попа. Да, викахме ги да си чакаме с тези хора, които ни харесват. Вземай бутилка бяло вино и ела да пиеш при мен. Нали в 12? Да, това ще е там. Добре, може даже да. Попа! Беше много абсурдно, че в първа част ти беше жена. Избрах три свои снимки за пълна промяна, значи аз ви казвам, това го тествах преди да почна да правя клип на тази тема. За първи път осъзнах какво е ти да си привлекателна жена. Тия хора не ми оставиха телефона, бе, човече. Проблемът беше после, като направихме втора серия, вече с теб. Е, там нещата не бяха толкова лесни. Госпожа Бачварова. Знаете как изглежда опер като жена?
той е като бъчва. Тук даже си сложил сако, но това не ти помогна да приличаш на нещо. Имаме! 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 Петър пише здравей! Он дебил! Он дебил! Много е весело това. Он прекрасно е, прекрасно е. Знаеш как ми се правят такива глупости пак? А що не ги правиш? Кво ти пука, брат? Някой трябва ми даде идеята. Просто мозъкът ми в момента е на друга честота. Мисля за други неща и ме вълнуват други неща. А ако утре ми кажеш, дай да правим такава простотия, ще се навия. Играта сме, брат! Играта сме! Ами ти в твоя канал говориш и много хубави неща. Имаш сериозни теми, точно за психически проблеми, за марихуаната включително. Както и бих искал да дам личния си пример с това как наистина употребата на това конкретно вещество може да доведе до изключително големи психични затормозявания. Каквото съм изживял, съм гледал да мога да го представя на моята аудитория. А представяш ли се от вашите? Защо? Да ти гледа. Ами прямо за марихуаната. Ми не, или те са по-широко, с кои не са те. Какво да се притесняваш? Това са нещата от живота. Даже и с баща ми и с майка ми съм пушил. Ама лекичко, малко. В смисъл такова, само да си дръпнат, колкото да разбера, че това не е за тях. Да не говорим, че съм осъзнал вече, че въобще не е и за мен. И не съм палил от години сигурно и не желая. Не си мислете, че един масур оправя проблема, както аз съм си мислил дълго време. Не, един масур може да се сравни само като една чашка за алкохолик. Когато стартирах пък аз с YouTube, вече той трябваше да ми върне като голям ютубър. Не съм очаквал, брат. И всичко стана в яйца, ако се сеща. Гениално, братле. А това беше по време на COVID, ако не 30 съвър. 30 000 гледания, браво бе, брат! Сурово. Майка ти гадна! Ти си бил в маскиран певец, а беше статист. Никой не знае кой е той. Абе, брат, така като ги слушаш много друго, наистина доста неща съм правил аз. Тия съм ги забравил, дете се вика. Човек, ти си ми един от най-многопластовите гости. По принцип, един като фана е само YouTube, един музика. Да, има доста неща. Той е еднакво ненужен в театъра и в киното, затова избира да бъде статист във вечерно шоу. Много, много хубав опит ми бяха тези визитки на маскирания певец. Бях от тия охрани, които изкарват полуслепите участници на сцената и видях как се прави шоу-бизнес в България отблизо. Ще дойде момент, в който реплики като тази... Явно само някакви хора си ги правят тия работи и те си скарват пари, всички ние другите само си мекат някакви роби. Реплики като тази ще бъдат изречени не срещу сънародници, които работят, а срещу политиците, които 30 години правят така ние да живеем като стадо. Как има така политически... Разбира се, зложелателите, първото нещо, което ще кажете, че... Колко пари взе? Да, е така, да, дошли са едни лоши чичковци, вземи тая турба от била пълна с кинти, да, и сега ще говориш ели как си. За съжаление, тези хора, те дори не могат да си го представят и мозъка не им функционира на такава чистота да разберат, че някой път не парите са важни и някой път има по-големи неща от парите. И това за мен е много по-голямо, да можеш да си казваш мнението, да можеш да поднасяш нещата така, както ги виждаш ти. И на мен винаги това ми е било стимул в тази посока на канала ми. Извинявай, че го кажа, ама това са всякакви уроди. Наистина. Това не случайно, да. То се зове изборни дебили. Аз напълно те разбирам, защо си дал такова име. А каква цена плати да... Липса на спонсори, очевидно. Това ли беше? Ими да. Трудно е. Затова после се обърнах към аудиторията си за повече дарения, защото просто нямаше откъде да мога да продължа целия процес. И начинанието, което в момента започвам да искам да става много голяма част от живота ми, е социалния клуб за българи, който създадох, нали? И към днешна дата има около 100 души в него. Аз буквално ходих на врачка и прежде знам и за клуба, знам за всичко и помолих да бъде документирано, за да може да остане в историята това нещо. Какво ще изкараш, брат? Кватро формаджи? Такова да, ето.
Мистър Президент! Абе, брат, ти си луд, бе, човек. Е, това е подарък, братко, от моите приятели Карикатура.bg. Имаш и магнитче, брато. Благодаря ти. Ай, много е яко. Много е свежо. Ами... Много е свежо. Трябва да си направя специално галерия с мои колажи. Ами може... А, може толкова да... артистично от мен. Да, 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 по-ще платиш щетите. А, може да го сложиш отзад зад тебе в студиото. Със сигурност ще. Ако и вие искате такава карикатура, ползвайте карикатура.bg, промокод ОПЕР10 и ще получите 10% отстъпка. Добро утро, нямам търпение да отбележа четвъртата чертичка на дървото и да знам, че ми остават един ден по-малко. Разкажи ми, братко, за Survivor. Най-хубавия урок, най-якото нещо, което ми се е случило в живота. Ужасно трудно, много гадно. Отвратително. Пайдете, вижте, тя ги влачи и играе точка за известните. Доста хора не от моя социален балон, не от моите възприятия, не от моята порода. И с тези хора ти трябва да живееш в немотия, в глад, в ниска хигиена, по-скоро никаква. И така изкарах 2 месеца, между другото. 2 месеца ми е горе-долу целият период в Survivor или там, примерно месеци, 3 седмици. Можеш безумно много. Съсредоточи се, бъди спокоен и мисли в игрите, но най-важното, наслаждавай се на всяка секунда. Стоицизмът ме спаси и в Survivor, защото ако... Е, това стискане на зъби, дето се вика. Но то дори стоицизмът не е стискане на зъби, то е приемане. Приемане на всичко, което ти се случи в живота. И хубаво, и лошо. Колко ти беше трудно от 1 до 10? От 1 до 10 ми е примерно 8,5. Да, не можеш 10, защото 10 трябва да е много. А 9,5 ми е било в някакви физически натоварвания. И моята реакция към събитието беше това аз да изградя от себе си един войн. Буквално. Защото няма друг вариант ти да продължиш в играта и да запазиш своя разсъдък. Защото много хора стигаха до скандали, защото ти като изгладнееш, като не си ял нормално 3 дни си на кокоси и скандалът е, е така тука, ти, да, и, и, и ти чука на вратичката. Що ми викаш? Що ми викаш? Що ми викаш? Ти ми викаш? Ти нямаш уважение, бе! И виждаш ини бесни хора, които, пак казвам, не са на твоето мнение за някакви неща и ти трябва да устоиш, да не дадеш лош пример и да не се поддадеш, защото, да, както знаеш, който е... който се ядоса първи губи. Аз ти казах, 2-3 часа по-рано, приемаш лично нещата, не ги приемай лично. А кое ти липсваше най-много? Всичко ти липсва, бе, човек, всичко, разбираш. Аз липсвам. Може би, и Алпер Чочев ми липсваше. Добре, ти що и... Не, храната ти липсва най-много, да, няма какво да се говорим. Това е истински глад там. Защо? Аз винаги съм се питал, имам няколко приятели, които са участвали в такъв формат. Защо не ми казват името по телевизията? Примерно си залагаш предизвикателство, днеска на всяка втора дума Алпер Чочев. Няма как да не ма сложат. Ще се сбиш, ще кажеш заради Алпер Чочев. Но просто... Дай да станем гаджета първо, така да и така плати... съм джендър. Да, така ли? Да. От кога? Е, как, то е ясно. Аз си пропагандирам еднополовата любов редовно в своето творчество, така че ако можем наистина да станем първо гадженца. Елата разболея, приятели. Махни се от тук, че много важни неща имам в следващите дни. Пари ми много научите. Надявам се да си добре, приятели. Очевидно много разчитах да взема имунитета днес. Бих казал, че това ми беше последната възможност. Не... Погледни ме, бе, брат! Тук приличаш на автоземец! Човек много е... На Исус Христос приличаш. Майко, отвратително изглеждам. Виж каква хърба съм и брадата ми е отвратителна. Ема това е, човек, това е едно недохранване. Колко време си правил ти от тъп, като излезе? Направи ли си някаква почивка или веднага? Да, това ми е почивката в живота от YouTube. Survivor 2 месеца и след това 1 месец да подготвя отново. Да презаредиш енергия. Процеса, да, да, да. И да разбера къде съм, защото ти после се връщаш и не знаеш кое се случва. Особено първите дни, много е странно. Много е странно. Тук 2 месеца си без никакви екрани, нали, телефони, да, комуникация, чатове. Това отсъства от живота ти. Живееш в супер тиха среда. Тишина пълна. Чуваш само морето с дни. И като се върнеш тук, ние живеем в изключително звуково замърсена среда и ми направи супер голямо впечатление. Защо силно, толкова силно говорят тия хора, защото тук, да, е толкова шумно. Да не говорим, нали, с какво, с каква ярост се хвърляш към храни, които искаш да, да ядеш там. Исках, можех и трето и четвърто не го направих. И аз не виждам обратен път за
развой в играта. Ти как се справи с секса 2 месеца? 4 месеца и 3 седмици от живота си аз посветих на идеята за semen retention и не съм еякулирал в този период от време. Искаш да кажеш, че просто си решил да се запазиш тестостерона и не си правил чекия 4 месеца и по-на. Да, въпросът е, че в един момент тестостерона не се покачва. Просто ставаш монах. Да. И аз не мисля дори, че е здравословно това, за когото иде до такава степен да се стигне въздържанието, но исках да си покажа, че мога и си го показах. Това е жестоко, а и тук е смешката. Ти си бил, значи, пален ташак. И добро е. Смешно е. Добро е. Смисъл е смешно. Не, добро е. Нали? Добро е. Да, хареса ми. Нямам думи. И сега, братко, като за финал, аз искам да ти подаря, имам също едни партньори, Джем и Джем. Сладки конфитюри и всичко останало по домашна рецепта, брато, с био, ти понеже знам, че обичаш хубавата храна. Надявам се. За... Вау, това е много як подарък. Благодаря ви, абонирайте се за канала на Чефо, също така абонирайте се за нас. Пишете долу в коментарите някакви хубави неща. Ако искате лоши, лошите ще ги, директно ще ги дефинираме. Проруски маняци, КГБ и платени ботове. Не бе, просто са градивни. Просто са градивни. Ако е лошо, нека да е градивно. Ако няма е към мен, да е лошо. Не дейте да пишете лоши неща, само хубави в лично. Айде да си ходим. Ай, че... Изпей една песен за финал. Чакай, ти не спи. Аз не съм на кое поп. Чакай, аз забравих, че не сме с поп.